Sebastian Dorsey. Музика Дидие Жулия. Режисьор Жан Сезар Сухорски. Принц Аргай. Нью Йорк, 2075 година. Черната кралица, жестока вещица с хиляда сили, владее света на бъдещето. С магия отнема младостта и красотата на млади девойки и става безсмъртна. Като омагьосва младата Енджел, тя предизвиква гнева на годеника и принц Аргай. Мълния го праща от средните векове в Нью Йорк почти хиляда години по-късно. Той намира убежище при детектив Оскар Лайтбулб, помощника му Барнаби и секретарката му госпожица Мулн. Те решават да му помогнат. Принц Аргай, разказът ви е удивителен. Благодарение на машината на времето на Хъксли, те откриват странна пророческа книга от средновековието и я записват в компютъра си. Всеки стих описва съставките на противоотровата, която ще развали заклинанието на кралицата върху Енджел. Кралицата усеща опасността и използва древната книга, за да последва героите ни в миналото и да им попречи да я създадат. Приятелите ни вече имат първите 8 съставки, необходими за тази цел. Те се завръщат от Китай с цвета от лотос, пазен грижливо от стария мъдрец Уанг в планинския му храм. Въпреки всичките си опити, кралицата не успява да спре приятелите ни в тяхното търсене. Любовта на принц Аргай към Енджел изглежда по-силна от злите сили. Глава 16. Пустинята Виканго. Тирлок, 1250 година. Ди! Ди! Енджел! Енджел! Е, кой е по-бърз? Ти, разбира се. Но така ще си счупиш врата. Не, ти няма да го позволиш, Аргай. Вярно е. Докато си с мен, нищо не може да ти се случи. Тогава какво чакаш? Ди! Ди! Никога няма да ме стигнеш, принце мой. Енджел, чакай! Добре ли спа, Аргай? Сънувах Енджел. Знам, че се тревожиш за нея, но тя скоро ще бъде с нас. Сигурен съм. Муни, прочети пророчеството. Забравен в пустинята сурова е скрит ръкопис фатален. Но ще ви попречи Скорпиона. Фавиканго при дуел финален. А Виканго е гореща пустиня в Африка. Няма да е лесно да намерим ръкописа. Мразя скорпиони! Ако искаш, вярвай, но и аз не ги обичам много. Едно ожилване от зверчето и ти остава само да пищиш. А според стихчето ще се натъкне поне на един. Чудно! Чуйте, приятели, Африка е прекрасен континент и се радвам, че отиваме там. По-късно ще се тревожим за скорпиона. Дано не е някой мутант, шефе. Заловихме Аджиба, велики кралю на Виканго. Отлично, отлично. Дай да те видя отблизо. Значи ти си принцесата, дръзнала да възстане срещу великата ми сила. Ти си силен, но най-велик. Презирам те, Аджиба. Тези думи ти скъсиха дните, а те без друго са преброени. Реших ти да бъдеш жертвеното животно следващата вечеря. Това наистина е ужасна смърт. Чудесно представление за хората ми. Отведете я. Страхливец. Един проблем по-малко, господарю. Без Джейхо с бунтовниците е свършено. Прав си, шамане. Повече няма да мислят за бунт. Точно така. Браво, Аджиба. Кой смее да влиза без разрешение? Отдавна исках да те посетя. Коя си ти? Черната кралица. Кралицата. Черна кралица. За нас е огромна чест. Как вървят нещата в кралството ти, Аджиба? Цялата територия е под моя власт. Случайно да имате проблеми с бунтовниците. Жалки просеци, току-що арестувах кралицата им, а без нея те са нищо. Браво, отлично. И все пак ще доведа армиите си тук до екзекуцията и ще ви трябва помощ. Тега никой няма да оспорва могъществото ви, Аджиба. Господарки. Ще искам обаче една малка услуга в замяна. Търсим един ръкопис. Ръкопис.
Изглежда имаме билет за първия ред, приятели. Вижте. О, не! Греми мълнии. Стражата на кралицата. Бързичко са действали. Това ще затрудни търсенето на ръкописа. А сега какво, шефе? Разделяме се, както винаги. Аз и Аргай ще пообиколим града. А ние? Муни, искам да останеш тук и да пазиш машината. Барнаби, пустинята е голяма, но с твоя нюх все ще откриеш нещо. Ще ме оставите тук сама? Да, но няма от какво да се страхуваш. Ще се върнем преди залез. Хайде! Късмет, Муни! До скоро, Барнаби! До вечера, Муни! Надявам се! Пазете се! Не си спомням такава жега. Трудно е да се ходи по пясъка. Това място не ми харесва. Дявол да ме вземе! Как може да сме толкова наивни да попаднем в такъв капан? Хванахме ги, шефе! Вижте! Тук е пълно със странни неща. Здрасти, проблем ли има? Ти не си тук, Шен. Как позна, казвам се Барнаби. Бред, какво правиш на това място, пеши и посако? Ако ти кажа, че съм турист, няма да ми повярваш, нали? Прав си. Същност чух за един стар ръкопис. И аз чух за него. Тук е в пустинята. Много бих искал да го намеря. Лошо. Тази бракма никога няма да полети. Може ли? Заповядай. Би ли завъртял витлото? Още веднъж. За турист съм добър механик. Една разходка? Ами, не знам. Може да те заведа до ръкописа. Що ме така те летим? Хайде. С теб съм. Излитаме. Сигурно ти е тесничко тук, след като изгуби простора и свободата си. Не ми пречи, стига да не ми правиш компания. Наглостта ти няма граници, Джехо. Нали само тя ти остана? Какво искаш? Тук съм, за да ти предложа свобода. Сигурна съм, че цената е твърде висока. Животът е безценен, уверявам те. Само ми кажи къде е бунтовническия лагер. Какво? Да не мислиш, че ще предам хората си? Махай се, нищо няма да ти кажа. Идиотка. Стига! Изчезвайте! Вие сте шпиони на тиранина Джива! Не е вярно. Аз съм Оскар Лайтбулб, а това е принц Аргай. Мъквай! Вие сте част от армията на Джива! И ще бъдете наказани за това! Идваме с мир. Така ли се отнасяте с чужденците? Гостоприемството може да е опасно. Името ми е Ханги и съм вожд на това племе. Аз съм Аргай, принц на Тирлок. Аз съм Оскар Лайтбулб. Развържете ги и на постовете си. Елате с мен. И още по-лошо. Дъщеря ми, принцеса Джехо, попадна в плен. Съжаляваме. Не може да победите армията на кралицата. Не сте достатъчно силни. Значи няма надежда, така ли? Не съвсем. Кралицата не се интересува от Аджиба. Тя иска да залови принц Аргай. Сигурно за това е тук. Намерим ли го, ще се отървем от черната кралица и от армията й. Какво да намерите? Един древен ръкопис.
Знам какво искате. Намира се в онази планина там, в кралството Мономотапа. Свещен ръкопис, спасен от могъщи сили. Как да стигнем до там, вожде? На два дни с Камила е, но дори да успеете, за дъщеря ми ще е твърде късно. Ти си велик вожд, Ханги. Аз ще спася дъщеря ти. Какви ги говориш? И защо ще го правиш? Защото съм рицар и трябва да браня слабите. Ще я спася, обещавам. Вярвам ти. Скоро ще прелетим над кралство Мономотапа. Ръкописът е там. Чудесно, но как да го намеря? В планината има светилище, една пещера. Откъде знаеш, че ръкописът е там? Местните знаят всичко за него. Той има магически сили. Не се ли опитвали да го откраднат? Не, никой. Невъзможно е да го доближиш. Пристигнахме. Колко е високо? Как мислиш да кацнем? Кой говори за кацане? Ще трябва да скочиш. Какво? За теб има парашут. Служи си го. Вече сме почти над храма. Готов ли си? Успешно приземяване! До скоро, брат! Ти си предател. Аз обичам да наказвам предателите. Той е принц и твърди, че черната кралица го преследва. Ще заведеш хората ми при бунтовниците. Отведете го и не го изпускайте от очи. С един куршум, два зайка ще ликвидираме бунтовниците и ще дадем на кралицата каквото желае. Явно много иска да се отърве от този принц. Да си ме чул да казвам, че ще го предам жив. Защо се бавят? Отдавна се съмни, а трябваше да се върнат преди залез. Барнаби, къде си? В планинското кралство Мономотапа. Моно, какво? Ръкописът е тук. Ще се опитам да го намеря. Някакви новини за шефа Яргай. Никакви. Много се тревожа. Ако ги чуеш, кажи им да дойда да ме вземат. Иначе няма да се измъкна тук. Къде е това кралство, мама, папа? Мономотапа! В една огромна планинска верига намира се право на юг от теб. Барнаби! Барнаби! Не мога да се обадя на никого. Сигурен ли си, че не правиш грешка? Да, Оскар. Ще се върна преди изгрев. Възхищавам се на смелостта ти. Ти си едничката ми надежда. Вземи част от хората ми. Не е необходимо. Арестувани сте! Арестувани сте! Арестувани сте! Все пак ще звънна. Чудя се, защо не отговаря? Да видим сега. Никаква следа от ръкописа. Бил съм на много злокобни места, но това тук е върхът. Хайде, Барнаби! Боя се, че приключи. Радвам се да те видя, Ханге. Явно бунтът ти приключи. Ти? Тук? Защо ме е предаде? Той ми каза, че заловим ли принца, кралицата ще си тръгне. Исках да помогна на кауза. Не си губете времето в обяснение. Утре ти и дъщеря ти Джехо ще бъдете екзекутирани. Не можете. Ти си звяр, Аджиба. Значи, ти си принцът, който кралицата търси. Обещах да й помогна. Утре ти ще умреш заедно с приятелите ти и с това нагло същество, Джехо. Ще предам трупа ти на кралицата. Какъв хубав подарък. Върви под дяволите, Аджиба! Затворете ги! Д-
Този път не виждам как ще избягаме. Признавам, че положението е критично. Особено без никакви новини от Муни и Барнаби. И от кралицата. Що ме няма тук, значи търси ръкописа. Това е най-тревожното. Защо е толкова важен този ръкопис? Истината е, че ни трябва, за да развалим една черна магия. Казано е, че само истински чиста душа може да го вземе. Сигурен ли си? Така са казали предците ни. Ако таиш зло в сърцето си, няма да го видиш. Приятели, мисля, че това е най-добрата новина за днес. Дръж се, Барнаби! Дръж се! Господи, какъв лабиринт! Чуде се, какво е това? Бинго! Ръкописът! Най-после! Търпението ни бе възнаградено, Геко. Дай ми ръкописа! Точно за тебе! Вземи го и го дай на кралицата! Но тук няма никакъв ръкопис! Лъжец! Не ми се прави на умник, чуваш ли? Хванете го! Не го изпускайте! О, не! Кралицата вече е тук! Дано не съм закъсняла! Трябва да се измъкна. О, не! Не мога да се върна. Този път май... Намеря Барнаби. Е, сега или никога? Муни! Барнаби! Връщаме се на кораба, нямаме повече работа тук. Ами ръкописът, ваше величество! Гледай, Геко! Ръкопис, да виждаш нещо. Намали му, ни ще се разбием. Дръж се! Дръж се! Опитвам се, но не мога. Кралицата точно над нас е. Свърши се, Барнаби. Още не. Барнаби. Не. Ваш ред е! Гледай си в краката! Айде! И последният затворник е на арената, Аджиба. Нека празникът започне. Отворете портата. Греми, мълни, скорпионът от пророчеството. Свещеният скорпион ще погуби тези идиоти. Не. Не, помощ. Не. Но той е въоръжен. И какво? Пак няма шанс. Принц Аргай. Ханги, трябва да направим нещо. Да се опитаме да го повалим. Хайде. Yeah!
Вейка, събуди се, мой принце. Той уби свещеният ни скорпион. Хванете го! Войниците! Грами, мълнии, няма да се измъкнем живи от тук. Вижте горе в небето. Машината! Виж, Барнаби! Пъли напред! Оскар, Аргай, идваме! Качвайте се! Нямаме време! Побързай, Барнаби! Корабът на кралицата идва право към нас. О, не! Светлинна скорост, Барнаби. Давай сега. Не, ще избягат. Идиот такъв. Всичко свърши добре. Вие върнахте дъщеря ми жива и здрава. Как да ви благодаря? Благодари на Барнаби. Без него всички щяхме да загинем. Не, дължим всичко на Муни. Ами ръкописът? Е! Не беше съвсем лесно. Това е той. Барнаби! Ура! Вземаме го назаем, но ще го върнем, обещаваме. Използвайте го добре. Той е свещен за нас. За нас също, принцесо. Принцът е прав. Безценен е. Вярваме ви напълно. Време е да тръгваме, приятели. Да вървим. Винаги сте добре дошли тук. Ще се видим отново. Довиждане. Довиждане, приятели. Аз ще пилотирам. Не. Как беше името на новият ти приятел? Брат. И той е страхотен пилот. Сам при нея принцът ще отиде. Светлината в крехка одежда. Но спасителят на Тирлок не трябва да губи надежда. Ще успеят ли принц Аргай и приятелите му да победят злото? Ще избегнат ли коварните клопки на черната кралица? Ще създадат ли противоотрова на заклинанието върху младата Ейнджел? И ще успеят ли да сразят кралицата? Аргай знае, че спасението на света зависи от силата на любовта му. Не пропускайте и следващото вълнуващо приключение на Аргай, пространството и времето, манастирът на Тирлок. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Преводач Йосиф Йосифов. Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Здравко Димитров, Анатолий Божинов, Николай Пърлев. Тон режисьор Димитър Русев. Режисьор на дублажа Петър Върбанов.